Лято 2025. Последвахме полета на щъркелите и те ни отведоха в едно малко, питно село, директно до сръбската граница. Над обезлюдяващото се село се извива величественият връх Руй, мълчалив страж на времето. Над селото, северозападно преди гората, някога е имало представителна римска вила, където живяла жена, наречена Изабела. И днес нейното име носи село Забел. Но въпреки останалото римско богатство, ние отидохме в селото, за да се срещнем с днешното богатство. Няма 5 км от Забел, в град Трън, се срещнахме с едни от най-усмихнатите и най-будните деца. То пък беше и много горещо, то не може да се на открито от тези И горещи. е много яко като такива хора като вас е много яко. Ох, много се радвам. Да спрем да ги чакаме, нали? То някой път може да не е много лесно. Не всеки път е лесно, ама не трябва да се отказваш. Ако има трудно, ще дойде после и насладата от това, че си успял примерно нещо да свършиш или да научиш, или да качиш връх. Някакво постижение ще дойде и удовлетворението от това. Дойдохме тук, идеята да дадем смисъл, да отворим хоризонтите, да покажем, че мечтите се сбъдват и няма ограничения, когато стъпка по стъпка следваме най-съкровените си желания. И дадохме. Повече отколкото дадохме, взехме. Взехме си спомени за цял живот. За малко се върнахме в детството, останахме под звездното небе, в тишината, с щурците и летния вятър. Какво е необходимо, за да започне някакси наистина средата тук да има някаква промяна от към децата? Ами най-основно да работят хора, които обичат деца и си обичат работата. И търсят нови начини, съобразени съответно с новото поколение, с техните интереси, защото с деца не се работи без да ги опознаеш и без да изградиш доверие. И работиш както с деца, така и с родители, защото всички заедно създаваме това бъдещо поколение, което искаме да промени нещата към по-добро. Искам да знаете едно. Вие днес ми казахте една от най-важните думи, които един човек може да каже на друг човек. Обичам те. Когато дойдох в Трън си мислех, Господи, тези деца имат нужда от нас толкова много. Сега, когато вече не съм в Трън, а съм далеч от вас, си мисля, аз имам нужда от тези деца толкова много. Обичам ви и ще дойда да ви видя. Чао! С този звук кошмарът за жителите на трънските села Рани Лук, Насалевци и Слишовци започва. В късния следобед на съботния ден системата BG Alert ги известява, че трябва да напуснат домовете си веднага, защото огнената стихия приближава със страшна сила. След опустошителната огнена стихия, която мина през няколко трънски села, доброволци от цялата страна се притекоха на помощ. Рано тази сутрин те започнаха да се събират в село Рани Лук, за да върнат надеждата на пострадалите от стихията семейства, да им помогнат да разчистят щетите и да спасят каквото може след пожара. След огъня ще се върнат ли изгорелите села към стария си живот? Тук има страшно много работа и ние не си представяме, че ще се събудим и ще се занимаваме с нещо друго. Мотивацията е човещината, тъй като всички сме хора, всички може да спаднем в различни ситуации. Днес се срещнахме с баба Станка. Тя за щастие, за разлика от другите хора, има апартамент в Трън.
Този апартамент беше в критично състояние, обаче по него има. Баба Станка. Тиха сила с напукани от труд ръце и сърце, което не се уморява. В очите й се четат топлина, грижа, спомени, които никой пожар не може да сломи. Тя е от онези жени, които не се оплакват, а просто остават. До децата, до внуците. Баба Станка е като всички наши баби, пълна с умора, но и благодарност, която тежи повече от всички думи. Баба Станка е силна българска жена, от тези, които се справят сами и не искат помощ. Но ние настоявахме, след като къщата й бе опустошена от пожарите, да запретнем ръкави и колкото можем да й помогнем да оправим апартамента й в Трън. Хайде, банда, чао! Пак ще се видим. Ходите и всички да. Да. Сядайте, да, не ще ходя. Дай ми ключа.